Експерти от Националната служба за съвети в земеделието Кюстендил проведоха онлайн информационна среща за възможностите, които се отварят за кандидатстване по подмерките 6.1 и 6.3. Каква е целта на подмярка 6.1? Да улесни и да подпомогне процеса на създаване на жизнеспособни и устойчиви земеделски стопанства или поемането на вече съществуващи такива от млади хора. Също така, мярката цели насърчаване на заетост, устойчиво цифрово и икономическо възстановяване, т.е. внедряване в стопанството на иновативни технологии и процеси с цел подпомагане неговото развитие. Кои са допустимите кандидати? Допустими кандидати са физически лица, еднолични търговци, еднолични дружества с ограничена отговорност, регистрирани като земеделски стопани, но не по-рано от 24 месеца преди датата на кандидатстване. Кандидатите трябва да са на възраст между 18 и 40 навършени години към датата на подаване на проектното предложение. Какви ще бъдат критериите за оценка през настоящия прием? Отново, кандидатите, които имат завършено средно или висше образование в областта на селското стопанство, ще получават приоритет. Проекти, които осигуряват устойчиво развитие на земеделското стопанство или такива стопанства с по-висок икономически размер, също получават приоритет. Проекти, които се изпълняват в чувствителните сектори, а именно животновътство и плодове и зеленчуци, стопанства, които отглеждат биологично сертифицирани селскостопански продукти, също получават приоритет при кандидатстване. Проекти, които допринасят за устойчиво цифрово и икономическо възстановяване, т.е. ако по проектното предложение планирате да инвестирате в процес, технология, иновативен за вашето стопанство, също ще получите допълнително точки и съответно приоритет при кандидатстване. Стопанството трябва да доказва своята жизнеспособност и надежност, а земеделският производител трябва задължително да премине обучение за допълнителна квалификация в тази сфера. Финансовата подкрепа е в размер на 25 000 евро за един кандидат. С предоставянето на тези съвети целим да намалим в максимална степен евентуални санкции от неспазването на приложимите стандарти и законоустановени изисквания за земеделските стопанства. Също така, с предоставянето на консултантски пакет А2Б се предоставят съвети и информации относно приложимите селскостопански практики от полза за климата и околната среда за ефективното използване на водните ресурси. Предоставят се съвети и информации относно правилната употреба на продуктите за растителна защита, съгласно принципите на добрата растителна на защитна практика. Предоставят се съвети относно стандартите за безопасни условия на труд в земеделските стопанства. Също така и не на последно място, одобрените млади фермери получават консултации от службата за съвети в земеделието през целия период на изпълнение на бизнес плана, което до много голяма степен гарантира успешното изпълнение на производствената програма и получаване на втората част от помощта. През предишните два приема от Националната служба за съвети в земеделието са изготвили над 2000 проектни предложения. По отношение на подмярка 6.3, тя е насочена към малките земеделски стопани, отново насърчава проекти с заложени природосъобразни цели и такива насочени към модернизация. Нещо ново отпада изискването за доказване на доход от земеделска дейност. Също така е необходимо да бъдете собственици или ползватели на цялата налична в земеделското стопанство земя или да сте собственици или ползватели на животновъдните обекти, сгради и помещения, които използвате, ако развивате такава животновъдна дейност. Земеделските стопани, които кандидатстват, трябва да са регистрирани като такива от най-малко 36 месеца. С приоритет ще бъдат и земеделци от така наречените чувствителни сектори, животновътство, плодове и зеленчуци и етерично-маслени култури.